Посрещаме Маги на гарата. Успяла е да грабне само бебето и една чанта. Оплашена е до смърт. На никого не е казала, че тръгва, защото не вярва и на най-близките си. Живяла е с ежедневни скандали, бой, заплахи. Срамува се да каже как е наричана от мъжа си. Научила е за нас от телевизията и след поредния побой се е решила да избяга. И тя се обади, трепереща от ужас. Поли идва с счупена ръка. Не говори. Живяла е трудно и е работила много. Една красива вечер срещнала мъжа на мечтите си, а на сутринта се събудила в кошмар. Той контролирал как е облечена, с кого говори по телефона, къде отива и кога се връща. Забранил я да излиза с приятелки и да ходи на работа. Започнал да я бие и да я заключва. От полицията я насочили към нас. И тя мълчи, поболяна от срам. Ани е студентка. Още живее с родителите си. С него се срещнали в кафене. Бързо влюбване, страстна връзка. В началото всичко било приказно. Изплашила се, когато й ударил първия шамар. Но той се е разкаял, направил и скъп подарък, казал й, че я обича. До втория шамар. После започнали скандали пред приятели и тя поискала да си тръгне. Но било невъзможно, защото важното било какво той иска. Нейна приятелка я посъветвала да ни потърси. И тя ни пише, скована от страх. Маги, Полина и Ани се срещат в кризисния център на фондация Пулс. Тук всяка от тях получава подслон, закрила, спокойствие и разбиране. До нея има социални работници, които я подкрепят в ежедневните задачи, помагат и да си намери нова работа, да продължи образованието си. Докато прави красиви лалета или свещи, докато се грижи за декоративните животни в центъра или гледа цветята в двора, успява да се оттърси от миналото, да повярва, че може да прави красиви неща и че животът без насилие е възможен. Получава съвети и от юрист какво може да направи, за да защити себе си и детето си. Ще мине време и ще се научи да живее самостоятелно, без насилие. Ще успее ли от първия път? Някои успяват едва от петия или седмия. Често се случва тя да му повярва отново, че няма да я бие, че всичко ще бъде наред. И тя се прибира. Скоро след това отново идва в кризисния център. Тя трябва да знае, не е срамно да потърсиш помощ повече от веднъж. Нашата врата е винаги отворена. Ти трябва да знаеш, силата е в теб. Когато пожелаеш, има кой да застане до теб. Имаш нас. Фондация Пулс. Обади се. Ало, Фондация Пулс ли е? За една приятелка питам.